цей годині, а піве ту перея та дебе, о дебе, о те де, о ту сестибе, те хіла діне саменге. Pede se godini a vive, tu pereia ta debe, o debe, o te de, o tu sastibe, te hila dines amenge. Robos tu si an, ta de robos a chilan, to ce u o život to sa menge dingan. Robos tu si an, ta de robos a chilan, tot zeu o život, tot să me înghedingam. Pazinele zdeva, les că e ca jav jertva. Da de tu si în modul mă, ame ca o măv topico. Pazinele zdeva, les că e ca jav jertva. Da de tu si în modul mă, make a Să-ți iubesc. Și să te fi la tine să mergem.
Aşa să le medii că n-a fost să sau să mă rog să să n-ai contribuie cu lei special, mă. Ето пристигат много специални поздрави за гостите от Найтингейл. И за цялата играеща компания. Поздрави специално за най-годния юбилей. От Слъгата пристигат много специални поздрави. Продължаваме днешния категорично от музикалната програма на DJ
će evo gori i u krasnada Jana, Jana, će, će Поздрави отново, разбира се, за всички играещи на Данцинга. Точно така, диджа я. От Матеоко пристигат още парички. За най-годния юбилей продължаваме.
Veliki čuština O parina barumina Kogasta A sva čurena Mange robina I teka, DJ, благодарим. Така, моля малко за внимание. От Айшето пристига много специални поздрави за цялата играеща компания на Данцинга. Един хубав кавайчински кичек. Продължаваме, диджея. Хайде, продължаваме с кавайчинския кичек за Найден Герово и за всички играещи на Данцинга. Поздрави също така. Продължаваме за най-годния юбилей. От знаката от Айшето пристига специални поздрави. Али, диджея, продължаваме кавайчинския кичек. Отгадано пристига една пара за Мечо. Кючека да продължава. Айде, айде, Герово! Следващото музикално изпълнение за Тошката, специално един бабен кичек. Продължаваме. От Андрея Русев, разбира се, и за всички играещи на Данцинга, де факто, чек, продължаваме. От музикалната програма на DJ Бахури, Андрея Русев, продължаваме, DJ Бавния кичек за Тошката специално. Окей, няма проблем. Продължаваме специално за Тошката, разбира се, по него
желание, следващата музикална изпълнение, разбира се, продължаваме за всички играещи на Данцинга и за най-годния юбилей. А тега! Thank you.
Маската! И сега продължава и за цялата играчна компания! Ай, пастичка, продължаваме! Айде продължаваме Кечека Ферия. За двамата брата специално от Пати Алко и от неговата съпруга пристига специални парички. За двамата брата продължаваме Кечека Ферия. Поздрави са Найдингерово. Айде Ферия, за двамата брата продължаваме. Thank you.
От най-големия племенник пристигат 20 точки за най-годния рожденник диджея. Следващото музикално изпълнение. Един хубав кичек, ако може. 20 точки за диджея! Хайде га! За цялата компания кючека да продължава. От най-големия племенник кючека продължава. Yeah. За юбилея. Точно така, диджея. Десетона. Заплоди специално продължаваме. Кесетона и за най-дигерово за цялата играеща компания. Юса!
за внимание. От точката пристигат много специални парички за неговата съпруга и за неговата майка, диджея Сасита Борима. Сарията ми пари, огаждам си. Поздрави специално за юбилея и за всички играещи на Данцика. А, така ти че.
песничка на Фики продължаваме. На Фики новата песен. Поздрави отново, разбира се, за всички играещи на Дансинга. Забавка ми за тоската специално. Айде, Марко, ти си. Все ми се стегни, проблеми не обащи. Все ми се стегни, не те и го мисли. Все ми се стегни и се весели. Все ми се стегни, живота е един. Приятелите са до те, милото е и той се. Всички те обича за твоя здраве пият. За къщи и коли бачкаме. От работа съсипваме се. Живота нас научи ни. С много труд се изкарват пари. По всичко не са пустите пари. Здравето изядоха ни. Кога се чувствам всеки ден. С любими хора покрай мен. Сега! Все ми се стигни. Проблеми я въщи. Се стегни, не да и го мисли. Вземи се стегни и се весели. Вземи се стегни, живота е един. Приятелите са до те, милото и то е все. Всички те обича, за твое здраве пият. Oh,
girmesin de tanırım. İşte dedim aşkım bu. İşte dedim hayatım. Her sözüne inandım. Yandım ağladım yandım. Onu yirmisinde tanıdım. İşte dedim aşkım. İşte dedim hayatım. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Биле неселено. Всички екстри за рождения, за юбилея специално. Отначало диджей. Хеге фаге продължаваме, че си прощаме. Happy birthday to you. Айде, че си рождения. Happy birthday. От малката принцеса от Александра пристига поздрави са най-готрия дяко за рождения. Ай, на маста да вас имам. Happy birthday to you. Milner Zeleno. И всички екстри. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, millionaire of Pedro. Missy, happy birthday, birthday to you, happy birthday, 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 happy birthday. Отново продължаваме много специално следващото музикално изпълнение. Разбира се, за президента на сватбата, за най-готиния ювелир продължаваме чифтете или оригинално. А, 50 години. Окей. Сега. Айде продължаваме 50 години. От точка да пристига една парична финансова подкрепа за дишена за неговия татко. За юбиляро специално продължаваме. 50 години от диве диже продължаваме. За най-големия ювелир. От точка да пристига много специални парички за неговия татко. Саша Жагина продължаваме диже. Yanda, yanda, raka, raka, che. Отпреша за неговия татко. Да се жити здрав, батко. Още едно около да живееш. И от снахата, от
Сагата пристига, точно поздрави! Специални поздрави. Той казва така: ако обичат всички племенници да заповядат на Данцига. Затова ще диджей един хубав кичек, най-новия кичек продължаваме. За всички племенници от президента на сватбата пристигат, разбира се, много специални поздрави. Хайде диджей, продължаваме един хубав кичек за всички племенници, разбира се. Yes, sir. Come, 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 come. Okay.
човека, за 100 човека, за президента, да сватба да продължава специално. Чай, чай. Чакай малко, сам една минута да му направя негова песен. От кой? Кандрал, старощенника. Добре. И кой се е Линки диджей, продължаваме Кандрал. От Войчето пристига специални поздрави. От Войчето, амет. Окей, няма проблем. А, така диджа. Неговото желание е следващото музикално изпълнение. Продължаваме диджей Пак Тупико. Няма, няма дума, Пико. Айде продължаваме Пак Тупико от точката. За неговия татко поздрави и също така за всички играещи на Данцига. А сега! Pat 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 p
Браво за всички играещи на Данцинга! Thank you.
по-бързки чеки, че още по-бързки. Парай се божаде, бължаде, парай се божаде. Хайде ги чека, парай се божаде, бължаде. Обръщайника са най-дигерво са Око! И са неговите страве са двамата братия, ки ще га продължава! Желание продължаване само барабани. Кючета продължава 12 пожарни. Качамак, аре продължаваме само барабани. За двамата братя Яшаме Око. Поки е мали, Чека Яшаран. Ако може ки чека Яшаран, продължаваме за цялата играеща компания на Дансинга. От Иволяна пристига доши поздрави за всички племенници, разбира се.
Или на амбола специални мога да пристигат от разведника специално за племенника за Асен. Хайде Асенчо! Българжински игра ще продължаваме. Яко! Още българци да кичат! Педена! Още специален бос за минус минус се домакинето специално за малко семейство и социална компания на Бучанка. Хайде продължаваме Българжински игра. Чека да продължава. Ефенди, благодарим диджей. Özellikle gelsin Orhan Agama. Bir güzel avar oynaması gelsin ona. Yuhan Maçev'ten. Цялата компания продължаваме Билхан Машевтен Биг Зерой на Осигалси. Yeah.
Благодарим, я вам не кажа пак, че... А, сватовете жена. Добре, няма проблем. Айде сватовете. От сега до мене. Те се тъча к земя, ли без Варгел си. Баба, виж. Е, вънка са кема, хрена са тук. Ale jeho, co když se dále nezvládl jsem? Za svatové je speciálno. Здрави! Себеляра специално продължаваме! Сиско Дуро! Отново смо Ярда Сигарин Зонок Ярда. И нега аз и сега благодари! Давай нещо като Раганчос! За свата специално продължаваме като Раганчос! Сам Арна диче! За най-годините сватове продължаваме специално. Яшаме свате! Аши, аши. Яшаме си единенците за сватовете! Яшаме свате! От Кивалера пристига този поздрави за свахно специално! А сега, няма да играеш ли? Може нещо със зърничката. Спираме кларнета, със зърничката продължаваме, диджея. Окей, със зърната, диджея, продължаваме. За сватовете е много специално. Айде се, единенците! За сватовете ги ще го продължава. От Ивелина пристига дължи поздрави само за свата. Яша свате! От Албена пристигат много специални парички! С Александър Кешека продължава!
За най-годният татко, разбира се, и за свекър, за рожденника, само с фантовете. 10 точки финансова подкрепа на диджея. Яшаме съединенците, яшаме мамо. Дай, дай, дай. Благодарим желанието на рожденника за неговите две сестрички, нали така? А диджея продължаваме право тракийско ганчево хора.